Както ви казах в самото начало, уважаеми слушатели, продължаваме маратона с представители, т.е. с председателите на парламентарните групи на четирите партии от управляващата коалиция. В студиото вече е Тошко Йорданов, председател на групата на Има такъв народ. Добре дошли, здравейте. Здравейте. Предсрочни избори или не? Ми зависи. Имам предвид, зависи как се нарушава коалиционното споразумение, защото по една от точките трябва да обсъдим. Нарушава ли се? По отношение на Македония трябва да обсъдим. Там нещата са много, как да кажа, на ръба. Защо? Защото една политическа сила и нейният представител, лидер от вчера, те до вчера бяха коалиция, а също и министър-председател в държавата, си е позволявал да води разговори, за които не е известявал външно министерство, не е получавал одобрение и санкции от коалиционните партньори, включително от нас. Не знам дали е обещал или е говорил толкова уклончиво и с намеци и с скрити обещания, но от среща партньорите от Европейския съюз са със съвсем друго разбиране, че процеса върви, ще приключи до края на френското председателство. Има неофициално договорени дати, има съвсем конкретни очаквания за случки, включително и по начина, по който да стане, който е толкова далеч от коалиционното споразумение, че... Как трябва да стане това нещо? Какво е говорил ли? Да. Знаете, че между България и Македония има договор за добросъседство, който не се спазва от македонската страна. Факт. Има решение на Народното събрание, има изявление след Консултативния съвет по национална сигурност при президента Радев, под което сме се подписали и излязохме всички партии заедно. Смисъл е един единствен. Ако македонската страна не започне да изпълва поетите ангажименти, до тогава няма да бъде вдигано ветото за започване на процеса за присъединяване към Европейския съюз. Да. Премиера Петков и неговата съветничка, която я ползва като пратеник, предоговарящи, както и да е, са водили разговори, в които това се заобикаля. От рода на вкарване някъде в преговорния процес за езика на омразата, за репресиите, за включително и за конституцията някъде вътре, но след вдигане на ветото. Натиска, да ви кажа каква е истината. Натиска, доколкото го има, а то го има, натиска е за вдигане на ветото и започване на процеса. Не за колко време ще трае процеса. А вие сигурен ли сте в това, господин Йорданов? Сигурен съм, да. Сигурен съм. Освен това съм сигурен, че има и документи по тази работа. А вие виждали ли сте ги? Сега ще се усмихна загадъчно и вие си отговорите на въпроса. От Северна Македония са ви предоставили такива документи? Не, от Северна Македония. Говоря, че нашите, в случая Кирил Петков, си е позволявал да създава такова впечатление. Както и да се водят разговори, които заобикалят това и позволяват да започне процеса и някъде в пространството, в бъдещето и във времето, в далечината, синивата. Тези неща да се случват евентуално без никакви юридически гаранции. Което е нарушение на коалиционно споразумение. Преди малко, господин Христо Иванов, не знам дали имахте възможността да го чуете, да каза... Всички. Да, трябва да се водят разговори, противното би било ненормално. Трябва да се водят разговори с Северна Македония. Разбира се. Трябва да се водят разговори. Само, че трябва да се водят разговори от позицията на решението на българската държава. В крайна сметка договорът между двете държави се нарушава от северно-македонската страна, а не от българска страна. Така че да, разговори трябва да се водят. Трябва да защитаваме нашата позиция. Трябва да имаме ясна позиция, не да пускаме уклончиви сигнали. Не може да договаряме. Мисля, на 9 май ми е интересно какво ще стане в Скопие. Вече. След като ние алармирахме какви задкулисни преговори се водят, без, казвам, санкцията на коалиционните партньори. Христо Иванов мога да говори каквото си иска, но истината е друга. А къде е външният министър в тая цялата външният работа? Министър следва политиката. Да, външният министър следва политиката, която е официалната държавна политика. За разлика от министър-председателя, който се опитва да прокарва друга политика. И оттам е до това размяне. Външно министерство говори по начина, по който трябва да говори, отстоява позицията на България твърдо, официално. И министър Генчовски изпада в странни ситуации, когато наши партньори от Европейския съюз казват, ма тук ние нали, ще направим това, или ще сме договорили онова, или не трябва да се случи по този начин. И външно всеки път е казал, това не е така. Има такива разговори. Ама вчера госпожа Генчовска в Битоле, нали вчера беше или онзи ден? Вчера. Вчера. Каза, че с премиера Кирил Петков се на едно мнение. Само трябвало да се уеднакви и позицията на екипа на премиера.
Госпожа Гюргенчовска каза и нещо друго в парламента пред неделя. Не знам как е бил зададен въпросът, какво е било изрязано и какъв е бил контекста на разговора, но тя практически в парламента пред журналистите каза, че се водят две паралелни външни политики. Да. Така че това е истината. Аз не знам, колкото знам, госпожа Генчовска има участие в BTV и предполагам, че там също за този въпрос директно, така че тя ще може да отговори. Но аз ви казвам, истината е тази. Вървяха две писти. Една официална на държавата, следвана от Министерството на външните работи, и друга неофициална, провеждана от премиера Кирил Петков и съветничката му Весела Чернева, която като каква е ходила на тия срещи и е водила разговори, аз лично не знам съветниците на министрите да имат някакви такива функции. И вие сте 100% сигурен, че това е истина, че това се е случило, че тези сигнали са били давани, че разговорите не са били просто, как да кажа. Сигурен съм, да, също от лични впечатления, защото и аз като председател на парламентарната група на Има такъв народ и ние като политическа партия сме имали среща с дипломати от Европейския съюз, включително с комисаря Върхейн, така че да, имам и преки впечатления. Както имам спомени, какво сме си говорили на коалиционните съвети и кой е казвал до юни искам да стане. Така че имам да. Кирил Петков ли го е казал? Определено не сме ние. Добре, и този смисъл, какво ще се случи, ако се окаже наистина, че България вдига ветото? Макар че нали това решение трябва да мине през парламента, то няма как да стане по друг начин. Ми не е точно така. Истината е, че те говорят по този начин, но практически премиера Петков би могъл да го направи сам. Би могъл. Не казвам, че ще, не знам дали ще посмея да го направи. Предвид последствията, които ще се получат и без нали, да получи подкрепата от Народното събрание, от партиите, но той там е няма. В парламента няма подкрепа за вдигане на ветото, защото разбирането на по-голямата част от депутатите, това, което е разбирането на българи, че македонската страна не изпълнява своята част от договора и то практически и организационно, ако щете, няма как да стане до края на френското председателство. Нещо, което Христо Иванов при малко си позволи отново да натиска. То няма как да стане. Ние няма да позволим това нещо най-малкото, като политическа партия, като коалиционен партньор. Така че тая тема за френското председателство най-добре. Друг е въпросът вече за баланса вътре, защото ние винаги сме се опирали на коалиционно споразумение. Говоря за ние от Има такъв народ. Винаги сме се държали на думата. И нали, всичките драми, които се получиха и неразбирателства за неща като БНБ и други, това беше извън коалиционно споразумение. Защото ако това ни беше най-важно или това е нещо, което може да обърне коалицията, че ни още в петък трябваше да ги, даже преди това. Но Македония е вътре в коалиционно споразумение. БНБ не е. Добре, т.е. като не е вътре в коалиционното споразумение, аз питах и господин Свиленски, значи всеки може да си прави каквото си иска, така ли? В коалицията. Ми оговорката ни и разбирателството беше, че имаме право на самостоятелни инициативи, защото нямаме съгласие. То в крайна сметка в едно коалиционно споразумение няма как да постигнете съгласие по всичко и да знаете какво ще се случи. Нали, това е абсурдно. Така да, ама избор на управител на БНБ не е като да е, как да кажа, просто тема. Хайде, така не е най-важното, може би, но е изключително важен регулатор. Банков. Така е, изключително важен регулатор. Така е. И темата по принцип за контролните органи в държавата и регулаторите, ние. Сега, понеже съм бил там, аз като представител на такъв народ, че кажа аз от името на партията и на Слави Трифонов, съм искал от партньорите да седнем да говорим за този проблем. Още от след Нова година. И никой от тях не ми обръщаше внимание. Замитаха проблема, казаха да, трябва да го решим. Даже им бяхме, Виктория Василева си направи труда да седне, да опише всички контролни органи, мандатите на всеки един кога изтичат. С график на тая дата, на оная дата, колко човека трябва да бъдат преизбрани, защото им изтичат мандатите, на всички. Аз им го занесах. Изпратих им го по имейли. Нищо. Ама нищо. На темата за БНБ, още при първата среща между Кирил Петков, Асен Василев, Слави Трифонов, и на която и аз присъствах, Слави им каза, вие нали знаете, че ние имаме кандидат за БНБ, имате ли вие? Защото нашия е достатъчно добър професионалист, доказал се, разпознаваем и наистина уникално добър специалист. То се видя пред очите на всички в парламента при приемането на бюджетите. Те казаха ми, ние нямаме. И така до мига, в който се пуснаха правилата за избор на нов управител на БНБ. Това са 5 месеца някъде. Айде да не мога да бъркам. 4 месеца. И през цялото това време мълчание. И след това се започва
Асен Василев е човекът, който е против. По неговия и оттам нататък и ДБ и БСП се държаха като балонки по темата. Защото при малко слушах как те стояли в страни, ми не е вярно. Те блокираха МРРБ заради БНБ, като техните депутати от комисиите просто не отидоха. Не отидоха на заседание. Това започна от страна на Продължаваме промяната, на БСП и на ДБ. Те блокираха комисиите. Дето Одея Христо тук обясняваше, че не трябва да се прави така. Кой започна, бе, хора? Кой започна по тази игра? Те блокираха 3 или 4 комисии по този начин. Няколко дена подред. С какво? С желанието господин Каримански да бъде оттеглен? Така ли кандидатурата на господин Каримански? Точно така. Там се получи, поради желанието на Асен Василев да сложи човек, по мои съмнения, казвам, спекулирам, но това всичко това предлагаха хора, които са по-скоро проекция на някои, а не експерти, които са самостоятелни. Тези хора, които те почнаха да предлагат последните седмици. Извъртяха 4 или 5 човека, вече им забравих бройката. Последният беше господин Гюров. И всичките бяха не защото са нещо си, а защото са като проекция на министър на финансите. Докато при нас господин Каримански, той е финансист с безспорен опит. С безспорен и доказан. И не е човек, който нямаме такива финансови интереси. Ако щете, финансови интереси има финансово министерство. Министерство на иновациите, където ще влязат парите. Там са големите пари. И БНБ би могло да бъде един коректив за някои неща, които иначе могат да минат под радарите. Фиксацията на Министерството на финансите и за БНБ беше изключително подозрителна и пак към тя се появи накрая. Добре, ама другите три партии в коалицията не подкрепят господин Каримански. При това положение не е ли редно? Другите ли вие две кажете, защото от едната страна са Продължаваме промяната, от другата беше кандидатурата на Има такъв народ. А БСП и ДБ, това е вече мое мнение, те нямат мнение по темата, те изпълняват нареждания. Защото как може една политическа сила да изкара депутатите на други две партии от комисиите с едно обаждане по телефон или с СМС? Представете ли си как примкана Асен Василев или Христо Иванов пускате СМС, казват вашите депутати да излязат и да останат вътре само депутатите на БСП? Как ще стане това? Кой може да каже на нашите депутати какво да правят по този начин? Добре, ама в зала господин Каримански не беше подкрепен и вие го знаехте. Защо просто не оттеглихте тази кандидатура и не седнахте да се разберете за някаква нова, друга, различна, компромисна, както каза господин Гюров в началото на предаването? Това вече не ви ли мириш малко на пазарлък? Седни да се разберем. Защо? В случая става дума за управител на БНБ, където трябва да бъде изваден напред професионалист, който да поеме този пост. Представител на Има такъв народ е професионалист. Мръсната игра с БНБ започнаха коалиционните ни партньори. Първо спускане на партенки към Гостипомия да изливат направо по медиите, коалиционните ни партньори. После заложиха Министерството на регионалното развитие, блокираха отново заради БНБ. После блокираха комисиите. После започнаха да ни обвиняват, че ние сме се разбрали с опозицията и по този начин господин Каримански ще стане управител на БНБ. И накрая какво излезе в зала? Гласуваха заедно ГЕРБ, Възраждане, Продължаваме промяната, ДБ-тата и БСП. Е, вие ето гласувате ви с ДПС. Ние не сме гласували. Ние имахме кандидат и те гласуваха за него. Докато срещу него гласуваха в общата коалиция хора, които не би трябвало са заедно. Добре, аз така като ви слушам, господин Роданов, вие какво правите в тази коалиция? То човек, като ако си прави някакви изводи от това, което казвате, вие нямате място там, така ли? Вас само ви изнудват, нещо ви маскарят хората. Еми така, да, ще си направим изводите. Просто ще направим изводите. Това си е работа на нас вътре да си направим изводите. Ситуацията, в която поставиха държавата. Така е. Айде, изнудването, как да ви кажа, опитваме се да го гледаме по-широко. Тоест има важни неща. Изнудвали са ни, грозно е, неморално е. Не е коалиционно, ако щете. Не е мъжко, ако щете, като поведение, но сме се разбрали да се опираме на коалиционното споразумение. Това са по-скоро, как да кажа, бонуси към големия проблем. Или минуси към големия минус. Нали, изберете си въпрос на езикова, но не разбирате смисъла какъв е. Проблема е в коалиционното споразумение на тема Северна Македония. Другото са неразбирателства, които специално за нас са изключително неприятни и обидни, но не е нещото, което би ни накарало да развалим коалицията. Но нещо в коалиционното споразумение, това да, защото там сме се разбрали предварително. И е подписано.
Ние за други неща сме се разбирали предварително, те са правили каквото си искат, са ни поставили в странна ситуация и сме си, как да кажа, сме го приемали като просто такива са партньорите от среща. Хубаво е, всички се държат на думата, ама сега живота не е идеален, какво да направим, не се държат. Но това, което е твърдо и заради което съществува тая коалиция и по-скоро нашето коалиционно споразумение с Продължаваме промяната, защото, както знаете, са двустранни на всяка една от партиите с тях, там нарушенията вече имат съвсем друга тежест. В този смисъл, коалицията ще изкара ли до края на годината? Рано е за този въпрос. Рано е? Рано е, да, с крайна сметка трябва да си направим необходимите изводи. Аз сега не съм дошъл тук да говоря от името на всички. Ще направим необходимите изводи. Всичко се случва последните няколко дена, нали разбират? Да, ще има някакво развитие, ще стане ясно на къде ще вървят нещата. Просто да изчакаме, да се направим необходимите изводи, да... и тогава ще вземем решение. Ние сме свободни да вземем решение, каквото решим. Така е. Пак ви казвам, ние се опираме на коалиционното споразумение. Само единствено. Всичко друго е неприятно, но не е нещо, което е проблем централен, главен. Коалиционното е. Сега, понеже вие заговорихте за нещо като коалиция според вас, или по-скоро начина, по който протече гласуването в парламента, вие пък заедно с ГЕРБ и ДПС блокирахте предложението за разплащане с пътните фирми. Не сме го блокирали ние. Това е предложението на Кирил Петков. Това е другата партенка. Това е ужасна партенка. Еми сега ще ви обясня. Първо, как се развиха нещата? ГЕРБ са правили ни по време тяхто управление, са възлагали ни дейности, но те са били преизпълнявани, ако мога така да кажа. Което е, аз не съм юрист, но знам, че е на ръба на позволеното. Съществува вероятността да са взети повече пари и да е свършена по-малко работа. Най-откровенно и там вече беше партньорска преди около 2-3-4 месеца. От началото си го говорим, че това е проблем, който трябва да бъде разрешен. И стигнахме до решението Министерски съвет да разплати 50% на тия фирми, което, както се ще, е недостатъчно за това, което реално са свършили. А останалите 50% междуведомствена комисия между Министерството на финансите и Министерството на регионалното развитие да прегледа всички договори, защото, нали, става дума за пари, за договори и за пътно средство. Да прегледа всички договори и да бъде доизплатен съобразно обема на свършена работа. Тоест, ако някой е свършил работа 70%, реално ще получи 70%. Звучи логично, нали? Да, нали? Да, логично звучи. И това върви в нормален диалог. Кирил Петков изрече фразата пред мене: ето, разбрахме се, това е супер, стигнахме до решение, имаш мъжката ми дума, че процесът започва. Защото аз му казвам, МРРБ стои блокиран. То не може нито да пусне една поръчка, нито като я пуска някой ще изпълни, защото те съответно си искат парите. Каза, имаш мъжката ми дума, проблема е решен. Един месец по-късно проблема не е решен. Почти същия разговор в Министерски съвет, вече с представители на Регионалното министерство, експерти на Продължаваме промяната и на Министерски съвет, не ги познавам хората, Кирил и Асен. Айде, тогава последното решение е да не е Министерски съвет да ги платим и да мини през парламент. И представят едно написано решение. Гроздан Караджов казва: добре, каквото кажете. Дава се едно решение, Кирил и Асен го взимат. Прочитат го пред мене. Пред Гроздан, пред вице-премиера на заместник министъра на регионалното развитие Диляна Иванова. И имаше още експерти там. Изчезам министъра също беше на регионалното. Са напълна щастете, но бяхме около 5-6 човека. Даже повече. Прочитат го. Казват: тук е това, тук не ни харесва, трябва да се редактира. Ни казваме: добре, окей, редактирай. Те го редактират. След това Кирил го дава на Лена Бориславова. Тя, нали, е юрист. Тя го изчита и казва: това тук може да е по друг начин. Окей, да е по друг начин. Стигаме до крайен резултат. Кирил казва: супер, разбрахме се, спряхме с този проблем и казваме: идеално, крайно време да почне да работи. Той звъни на Настимир Ананиев, казва: Настимире, постигнато е споразумение, аз стоя зад него, Асен стои зад него, Министерски съвет стои зад него. Пращаме ви го, прочетете го и го вкарайте в парламента. Праща им го, те го прочитат и с подписите на Стимира в цялата им група, това нещо влиза в парламент. 5 дена по-късно излиза проблем БНБ. Изполучават телефонно обаждане, спрете го това, излезте от комисиите, блокирайте го, докато ни отеглите Кремански, няма нищо да се получи. Все едно това са някакви неща, които ги иска има такъв народ. Това са парите на хората, които плащаме, за да имаме пътища. Без да броим, че има изключително опасни места.
Знаете ли, че Витиня е скъсан, вече я зеги научавам, ригел, нещо, което държи онова горе платната. Знаете, на Витиня ме е на 20-30 метра е това въздуха и това тежи на колко хиляди тона. И мога да падне, а отдолу минават колите. А горе не пускат камионите, защото могат да се изтрещат всички и да убие хора. И то пак може да стане. И те го знаят това. И залагат подобно нещо срещу желанието им на всяка цена да овладеят БНБ, като те са две абсолютно различни неща. Ние може да си спорим за БНБ, може да стане същото, което стана в БНБ, да, господин Каримански да не бъде избран, но не и да залагат живота на хората. Това направиха. И това решение влиза вътре. Те почват да го блокират. След това почват да правят намеци, че могат да се крадат някакви пари от тия пари и затова да влезело вече и в парламента, и в още една комисия, която какво ще прави? Ще контролира комисията на Министерски съвет, която от професионалисти. Така че и двете решения бяха на Кирил Петков, Асен Василев, Лена Борислава. И двете. Това, когато ние не избрахме нито едното, нито другото, всъщност и двете бяха предложени от едни и същи хора. А защо не го, защо гласувахте срещу тези решения? Не, ние едното го подкрепихме. Първото решение го подкрепихме, защото то беше предложено, пак казвам, от Кирил Петков и от Асен Василев и зад него стояха подписите на всичките без ДБ. На коалиционните партньори, но имахме уверението на Христо Иванов, че те ще го подкрепят. И аз се опитвам да вярвам на някой, като ми каже, че това, което каже, ще го изпълни. Те блокираха собственото си решение и пак към залога беше БНБ и го казаха почти в прав текст. Нали? То трябва да си идиот, за да не разбереш какво се случва. Което е адски грозно. Да заложиш всичко това и живота на хората, защото може стане, наистина може стане беля. Знаете ли, че вчера, като ходихме до Пловдив, кой беше вече и аз оглупях. В петък бяхте в Пловдив. Има няколко места с скъсани мантинели, което означава, че имало е ПТП. Някоя по-тежка машина е скъсала мантинелата. Регионално не може да ги подмени тия мантинели в момента, заради блокажа, който наложиха от Продължаваме промяната. И да не дава Господ, но някой тир, ако мини през скъсаното, отиде директно в насрещното. Дори ни мисли, не разбирам какъв човек трябва да си. И колко безотговорен трябва да си, за да заложиш това срещу нещо, което е по друга процедура и видимо стана това, което те искаха. Да, ние не събрахме необходимия брой гласове. Нямам представа какви договорки са си правили с ГЕРБ. Нямам представа, защото в крайна сметка... Договорки с ГЕРБ? Не, мога да спекулирам, опитвам се да показвам какво е, когато се говори по този начин. Мога да кажа, най-вероятно имало договорка с ГЕРБ. Бойко Борисов беше арестуван, но парламентарната група на ГЕРБ застана на страната на ПП. Вижте как звучи. Защото през цялото време се позволяват да правят такива внушения за нас, включително и вие ми задавате подобни въпроси в такъв смисъл. Това говорене е изключително грозно. Особено от страна на коалиционни партньори, а те се позволяват да говорят това. Така че нещата не са еднозначни, даже да не кажа, че са грозни. Добре, последно, вие имате ли си червени линии? Македония, ние сме, наши червени линии са написани в коалиционното споразумение. Това са червените линии, които трябва да ги има в коалиция. Там имаме разбирателство, предварително постигнато, какво трябва да се направи. Пътя може да е труден, може да имаме вътрешни какъв противоречия, но ние да речем в този закон, с който спряхме, закрихме спецсъда и прокуратурата, нашите юристи, чисто като юристи, имаха разминавания с юристите на Продължаваме промяната. БСП също, техните юристи имаха разминавания с юристите на Продължаваме промяната. Стигна се до една точка, в която трябваше да се вземе практически политическо решение, коя от двете юридически тези да се приеме, за да може закона да влезе в зала и да се довърши тая. Знаете, ние това нещо от Има такъв народ се опитваме да го направим от преди два парламента. Ние заедно с Демократична България от преди два парламента работим по този закон. Той беше приеман няколко пъти на първо четене и поне се разпадаха парламенти и увисваше. Така че това не е нещо, което някой сега се е появил от някъде и го е накарал. Това е нещо, процес, който ние движим отдавна. Да, имахме юридически разминания и накрая взехме политическо решение, така че независимо, че някои от юристите в нашите останаха недоволни практически и смятаха, че е грешно, но в името на това да се случи, то се случи. Значи в коалиционното споразумение, независимо от такива противоречия, говоря експертни, за който и да е закон, ние в крайна сметка от Има такъв народ няма да си позволим да спрем нещо, защото така. Да, процесът може да е труден, трябва да се убеждаваме, но ето, с този закон нещата се доведоха до край. Но ако тръгнат се нарушават вътре в коалиционно споразумение неща, които сме се разбрали, това е червена линия. Дали ще е в здравеопазване, в образование, в законотворчество, във външна политика, няма никакво значение. Там са червените линии.
Добре, ще бъде интересно да проследим какво ще се случва от тук нататък, защото само тази седмица беше заредена с 3-4 големи проблема вътре в коалицията. Сега Тошко Йорданов разказа неща, които са от кухнята на разговорите, които са водени. Благодаря на председателя на парламентарната група на Има такъв народ, Тошко Йорданов. Беше...